Понеже отдавна не си ми гледала Рошевата глава, имена. Първото нещо, което направих е да разкарам всички излишни малки букучки, като индексиращи листчета, книгоразделители, украси и тям подобни. Тъй като колекцията ми от книги на Пенелопи Дъглас е свещена, тя няма да мръдне на никъде. Това беше най-лесната клетка за подреждане. Просто ги пренаредих. The Next Flame ми създаде малко ядове, защото не е със същите размери като останалите книги в Followay поредицата, та трябваше да й намеря място някъде. След като приключих с Пен, реших да разтоваря всичките ми Дарк и Мафия романи. Още при разтоварването на библиотеката организирах книгите на няколко купчинки. По жанр и по автор. На този принцип в последствие ще влязат обратно и в библиотеката. Фентазитата нарочно не ги извадих. За тях беше ясно, че ще си останат там, където са. Само ще бъдат разпределени по малко по-различен начин. А ето и какъв е планът. Тук и тук трябва да дойдат Дарк и Мафия романи. А тук и тук драмите и шарениките. Започвам с преразпределението на фентазитата. На горната етажерка мисля да остава само изданията с твърди корици на Уорд, Къл, Шоултър и Ярос. На долния етаж ще отидат Кенеди, Бри, Ион и Уудс. Книгите на Къл, Уорд и Ион са едни от първите, които като цяло съм си взимала на английски, още по времето, когато Book Depository съществуваше. Все още съм тъжна, че прекратиха дейност. Имах добрите намерения да сложа в фентази секцията и книгите на Джулиет Крос, но уви не остана място. Може би това беше момента, в който започнах да подозирам, че първоначалният ми план ще трябва да претърпи някакви промени в някакъв момент. Продължаваме с Дарк и Мафия романите. След Пен колекцията ми, другата ми най-голяма колекция е тази на Рина Кент. Затова и започнах категорията именно с нея. Стига ми зяпа задника. Говорим за книги в момента. Концентрирай се. До нея, за да й прави компания, сложих и Софи Ларк. И от двете имам да взимам още книги, а мястото в клетката свърши, но това ще е проблем за бъдещето ден. Да се оправя как намеря за добре. От Кент отидоха Даниел Лори, Карлтън, Гайстингър и Стюарт, които по няколко пъти се смениха местата, докато не откриха правилната си конфигурация. Все едно тъпче чушки с ориз, братче. Ще е цяло чудо, ако в някакъв момент не бъстисам гръбчето на библиотеката с толкова напани. Естествено в Дарк секцията отидоха и Пам Годуин, Триша Волф и Хантингтън. Докато редях Сав Мюлър, едно нещо обаче стана пределно ясно. Както и да го мисля и въртя и суча, една от клетките ще трябва да е мишмаш. И на точно тази се падна честа. Urban фентази, дарк романи, съвременни драми, спортни романи, пълен бъркоч. Но пространството е кът, а останаха бая книги, нямах избор. И стигнахме до турбошаренията. След снощи Елси Силвър се оказа също един от най-купуваните от мен автори за моя изненада. Така че реших да започна именно от нея. За да не се чувства самотна, я оставих в компанията на Лорен Ашър, която също харесвам адски много. Мислих да дозапълня рафта с единични книги, които имам, но се оказа, че просто нямам правилната комбинация, за да пасне всичко перфектно. Теса Бейли беше капката, която просто преля чашата. Знаех си, че имам повече от една причина да не харесвам тази авторка. Добре, че беше Мия Шеридан, за да спаси положението. Под тях отидоха двете примадони на романтичния жар – Чен и Хуанг, плюс Хуан за Down to Earth привкус със страхотната й поредица The Kiss Quotient. И за финал останаха двете ми най-любими дами – Емили Хенри и Луси Скор. Не че нещо, но Хенри си заслужава почетно място. Детронирах Шеридан и на нейно място поставих нея. Колкото до Скор, тя остана да прави компания на Хуан на преден план. And that's it! Това беше! Изчезвам от полезрението ти, че стана ракияно време. Междувременно имаш моята благословия да опънеш нечии нерви жестоко. And may the smut be with you. Муа!